Слабичко малко, трябваше да има малко на време промени на някои състезатели. Ето виж, видяхме и Делев, който си даде сам почивка, което не очаквах от тях. Да. Може би има нещо, климата вътрешно има нещо. От феновете няма какво да коментирам, това си е техно мнение, не знам за какво така негативно мнение имат за мене. Те какво искат да играят цял живот, тук в Пирен не се развивам. Не знам. Това си е техно мнение. За пореден път българските отбори трудно играят след матч с Лига Европа през 3 дена. Днес съм доволен от трите точки и от желанието и борбата. Днес като матч казах, че така ще се спечели. Който издържи на борбата и на желанието, той ще спечели. Опитваме се да сменим тактиката. Пирин смени тактиката и системата на игра този матч. Виждате, че пак не успя. Тоест, проблема не е в това каква тактика и каква система ще играе отбора и начина по който играе, в самочувствието на футболистите. Дали те вярват, че имат възможности и че може да побеждават.